Може ли наистина историята да бъде забравена или пренаписана дори на цената на ново бъдеще за региона? Съдбата на Гоце Делчев е символична за отношенията по уста Атина, Скопие, София. Роденият в Кукуш, днешна Гърция, воевода, загива на 4 май, преди точно 115 години в село Баница, също на територията на съвременна Гърция. Селският воевода и приятел на Делчев Михаил Чаков свидетелства, че 3 години след смъртта му разравя все още неразложените му останки и прибира черепа и крайниците в дървено ковчеже, което заравя в притвора на селската църква. 11 години по-късно съндъчето с тлените останки е изровено и пренесено в България, за да бъде предадено близо 30 години по-късно от българските комунистически власти на югославските им приятели в Скопие. Въпреки официалното партньорство в Европейския съюз и НАТО, за съвременна Гърция темата все още е табу. Български археолози никога не са допуснати да изследват село Баница, чието руини и днес лежат в планините над град Серес. А останките на Делчев и спомените за него, разхвърлени между България, Македония и Гърция, са най-болезнената метафора за отношенията в региона. На градския площад, в присъствието на официални лица и хиляден народ, се отслужва панихида за упокоение душата на героя. Преди 75 години обаче Сяр отново е български, а местното население свободно може да почете паметта на любимия си син. Множество поклонници се отправят към близкото до града село Баница, където през 1903 година загина в неравен бой Гоце Делчев. На панихидата присъстват и сестрите на Гоце Делчев. След панахидата през 1943 година и края на поредната война, България отново се оказва на страната на губещите. Мраморната плоча, поставена на това място в присъствието на сестрите на Делчев, е взривена от гръцките власти. А сърцето на един от най-обичаните синове на България, воеводата Гоце Делчев, остава завинаги да лежи в безименен гроб, отвъд пределите на родината. Македония. Попитах баба Мислава: бабо, защо, като ви изгоряха къщи, защо избягахте в България? Вика: честно, къде да бягаме, ние сме българи. Георги Чопов е правнук на ето тази жена, Мария Делчева. Маруша, или просто Руша, както я наричат близките й, е най-голямата сестра на воеводата, приела след женитбата името на съпруга си. При нас имам документи, на които пише Гоце Ангов Чопов, българин, жител на Турция. Изповядва православие. Георги, един от малкото останали наследници на Делчевия род, е сред най-известните хореографи в Югозапада. Посветил живота си на запазването на фолклорното наследство от Македония. Днес той е щастлив от затоплянето на отношенията между София и Скопие, но и огорчен от опитите за подмяна на истината за политически цели. Не може да правим компромиси с историята, защото ние сме отговорни пред историята и пред бъдещите поколения. Просто с времето всичко умира, Иване. Напъват ме сълзи по някой път. Ние сме българи. Това е. Македония.